хубав ден да убия някой. О, какъв хубав ден да убия някой. О, бебе! Бягаш. Не, аз ще се погребя за теб. Не бягай. Какво правиш? Нищо. Може да ми помогнеш да излезна? Излизай. Излизай. Ауч! Ау. Каква е тази дупка? Имам си смъртно копие. Остави ми мучиката. Бягай са. Ела, няма нищо ти направи, обаче ела. Ела да фърлям тази мучика. Добре. Ела тук. Фърлия. Фърлия в тази лава. За малко да... Кола. Фърлия. Фърлия. Фърлига. Ела. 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 Искаш ли да си играем? Сега ще изчакай в малко. Добре. Сега ще дойда. Пръцка ми се. Пръцка ми се. Чакай! Не дей още! Не дей още! Не! Пръцкай! Изпръцках се. Замири са! Замири са. Тук са, пишка ми се! Пишка ми се. Какво правиш на палатката ми? Бягай. Няма нищо да ти направя, бебе, такова! Къде е моето братче? Исках да го спася, но умря. Ето тук. И аз исках да го спася, обаче той обря. Какво ще правя? Сега да влизам ли? Какво ще правя с братчето ми? Братчето ти. Ще ти чупи. Исках да спася. Абе! Нищо няма да ти направя, спокойно. Няма да ти сготвя на супа. Спокойно. Да влез. Искаш ли да се играем на една игра? Добре. Влез в тази дупка. Спокойно, нищо няма да ти направя. Спокойно, няма да ти направя на супа. Няма да те направя на супа. Давам ти храна. Ти искаш да ми направиш. Ще ти открадна и мутиките и всичко. Бягай. Стига. Хора, ту е за този епизод. Нека да се представим. Искам още минути повече. Не. Хора, айде, ела до мене, бе. Ела, бе! Ай! Ауч. Ела, сега хора ще се представим. Сега ще се представим. Чакай, Яшо. Ето не. Не сме ни хора. Аз съм Ицо 1, 2, 3, 1, а до мене Наско. Не Наско, ами Наси. Нали, бе? Да. Нали? Да. Бягай! Абе, чекаме! Това е за този епизод. Хора, това е за епизода. Дано да ви е харесал. Дано да ви е харесал. Дайте палец нагоре. Това Чакай, искам да дойда при тебе, чакай. Да се покажа на разгидите. Его. Абе, Наси! Яла тук при мен, че аз... Наси! Ето ма. Наси! Ето ма, хора. Наси, стига. Стига на едно сърце съм. Айде, ето яла при мене. Да кажем чао.
И хора, ела до палатката, бебе! До палатката! Къде си? Ето. Не дей ме удра, че съм на малко кръв. И хора, това е за този епизод. Много ви е харесал. Ние сме зрители. Ние сме вашите потребители. Да. Аз съм Мицо 1, 2, 3, 0, а до мен е Наси. Нали бе, Наси? Да. Ела бе, Наси! Ела бе! Не, на малко кръв съм. Излезте от палатката! И да ви е харесал клипа. Чао! Сега ще правим втори епизод.